Снимаш ли? Да. Чакай да видя дали снимаш. Снимам бе, ето червено е. Да, снимаш. Чакай. Още, чакай. Чакай. Аре бе! 2, 3, дай. Мати глупаците. Не, кой знае какво. Бате, какво тук? Боже, Това не е мисло. Хайде, ходи да си купете едни нормални чушки. Те въобще не го отразява. Ясно. Мисля, че Трябва да мога. 10 минути. След това нищо. Най-малко. Почни таймер 10 минути. О, мага! Може ли да пием? Вода са. Батерията свършва. Дайте вода! Има мляко. А не искайте. Не дейте да пиете вода, трябва да е по-зле. Гърлото е гори. Стела. Стела не го отразява. Кой ли не е минала и минута? Дайте да пия нещо, аре! Губиш. Взимай. Не може ли? Не можеш. 10 минути. 10 минути. Всеки път, когато преглътна, Става по-зле. умира малко отвътре. Водородна бомба. Стомаха ми. Ако Това как ще го дам? не се смей. Да, знам, видях. Пацо, пише ли от колко време вече снимаш? Ами няма и минута. От да. 2 минути и 12 аз снимам. Ама аз малко по-рано почнах. По Snapchat, Snapchat да. ли пътка? На кой да го правят? На всички. И main story. Добре, да ме ще. Много боли. Бе, Стела, пука ли ти въобще? Бате, Не разребах се. не си пипай ушите. Гадно не? Десет минути можем да пием мляко или сладолед. Чакай да го кажеш на камерата. Стела се отведат, няма да Кажи го само на Snapchat. Усещаш живота. Искам мляко, много. гори. Не. Живота. А плача. Живота плача. Представи си как плачеш, ще е много. Живота ми минава на лента. Аз ще умирам. Искате ли Устата ми е млечно водородно Човек ядрена няма бомба. батерия, камерата буквално няма батерия. Верно ли Не бе? знам кога ще спре. Млечна салата. Защо изяхме най-голямата? Братле, просто се вижте. Енчо е някакъв смърт. Смърт. Орто! Fuck you. Разбивате му. Снимаш ли? Ама не знам колко ще издържи. Добре, тук са вече 4 минути. Ама не знам дали е... Аз почнах по-рано, така че... Кажете го 3 минути, че са О, минали. майка ти бе! Добре, 4. Жабъркай си плюш. Не, много боли. О! Лицето ми търпери. Бати сладури. Батира. Мати неща си. Батира. О! Батира ти линк. Давай. Мукнете. Давай. Много се цера. Давай. Удари го. Не викай. Бате. Остави в корема. Не викай. Енчо, моля те се, обърни се към края.
Не. Диби, не си желаваш ли? Не. Толкова е по-приятно да го снимаш. Няма, не само искам го гледам. Не. Не, свил. Не дай. Какво е това? Миха да ми телефона. Спри да ядеш вкусни неща. Мокни. Маги не спря да яде, брато. Не съм обяд, не съм яла 4 часа. Ужас. Остави ме. Сте ужасно, да. Мордор. Повече че- Мордор в стомаха ми. И сякаш, Това е сега. когато преглъщаме, сякаш Сега плюя някъде. много остър буздоган минава през всичкото ми. Стереопор ли ядеш? Това е ръчта на 2015, брате. Стереопор ли ядеш? Дай ми малко стереопор, Всеки много, орган. много ги обичам тия. Не, Всеки орган цял в сте. момента ме боли. Тя още не стане опор. Енчо поне не е вкусно. Стела, как си? Поне установихме, че най-голямата Мисля си, най-тежка. че дюнерите ще ме подготвят. Но не, и аз също. То бе дюнер или яд? Започва да С хлопи. люто. Много люто. Оближи се всичко е така. Колко време е път? Колко мина? Ами, колко? 5 минути, нещо такова. Не пише ли? Ми нещо, защото аз направих 2 клипа. 5, Спряха ми батериите. 6 минути са минали. 6, да, 6. От началото искам. От Да. самото начало, който Да, казвам. 6 минути са минали. 6. Още 4 минути и еднакво. Май ще дам лъжици за сладолет. Добре. Приготни си чипаната смилка. Ясно е. Аз да експлодирам. Истина.